Здравейте и добре дошли на кафе. Тази седмица ще бъде очарователно, обещавам ви, и много полезна. Започваме с нещо полезно, което не довършихме миналата седмица. Знаете, че си говорихме с доктор Папазова в нейната рубрика за храните, или по-скоро за отровите в храните, които поемаме ние, даваме и на децата ни. Скрити под някой си номер. Мария, къде се скри? Ето и ме, ти се скри като етата някъде. Ще ги пишем отново. Дай да припомним сега неща, които казахме, и ще кажем, разбира се, и новите, за които не ни стигна време. Първо, ето беше някакъв код, след който има цифра. Ето да, един код, който не може да бъде обяснен защо точно е. И след него има цифра, като те са разпределени по групи, цифрите нарастват и горе-долу от 100 до 182 са оцветители. Да, това искам да сред оцветителите, разбира се, има и такива, които даже са абсолютно забранени. Има и такива, които в някои страни са забранени, но в България, за съжаление, от 100 до 182. Така, аз се изненадах, между другото, че в ти пиши, аз ще кажа, че горе-долу си мислех, че са до около 1000 цифрата с сетата. Вкъщи тази сутрин открих в хладилника нещо 1400 и не знам си какво. 1520 аз съм откривала. Да. Значи оцветителите, които са 100 до 182, от тях кои са забранени да ги пишем? Така, да, нека да пишем. Те правят някакси оцветителите, първо къде ги има, и правят храната някакси по-добре изглеждаща. Добре изглеждаща, точно така. Да. Примерно придават един приятен оранжев цвят на напитката, на сладкиша един хубав жълце, едно, че е с много яйца. Да. Има ги в местните продукти, има ги абсолютно във всичко. Дори в замразени продукти. Представя се една замразена царевица, да речем, чакай само да погледна тук има ли... Нашите фастъци. Нашите фастъци, да, това ли са те всъщност? Да. В които се оказва, че според опаковката има само брашно, фастък и сол. И неясно защо имат този очарователен цвят, в който ти идва така да ги схрускаш всичките. Значи правят по-търговски вида на продукта оцветителите. Аз се изненадах, знаеш от какво? От това, че в оцветителите понякога се използват стрити насекоми. Запомнила съм животински кости, гущяли, кози на пера. Добре, това обясни ми какво. От насекомите има даже един, който не е в оцветителите, а един друг вид подобрител който е изключително канцерогенен и токсичен. Ма чакай, оцветители точно могат да се вземат от природата, от всякакви растения. Ние ще кажем за успокоение, че има няколко безвредни. Добре, да напишем първо забранените. Има цвекло. Обаче тук наистина има много токсични канцерогени и увреждащи и създаващи условия за уртикария, за астма при предразположените хора. Особено трябва да се внимава при деца. Да. Забранените, това означава ли, че след като са забранени, ги има въпреки това в храните? Да, точно това означава. Забранени са много в Австрия, в скандинавските страни и в САЩ ми направи впечатление, някои в Австралия. Но за България буквално никъде не пише. Значи, хайде с червено. Да. 121. 123, това е един оцветител, който е изключително токсичен. От 103, 105, 111, 100, те са толкова много, че ни 125 и 126, ако искаш да напишем 130, 152 и така нататък. Искам да подчертая един, който го няма, че е опасен по принцип в таблиците, но това е номер 102, който води до детска хиперактивност. Ще го напишем като Д. Един проблем на много съвременни деца. Той просто ескалира, има някаква лавина от хиперактивност, намалена концентрация на вниманието. Значи това е 102. Други има. Аз накрая ще кажа всички, които водят до детска хиперактивност, но този е в групата на оцветителите просто. Детската хиперактивност не трябва да се подценява. В България няма една рутинирана помощ, нито по отношение на диагностиката, да не говорим за лечение. И това са хора, Гала, които с това остават инвалиди. Те са склонни към ранна деменция, към антисоциални прояви, към агресивност. Изобщо проблема е изключително сериозен и много учени в световен план, защото в Института по невробиология, където работи, има една такава група, която ходи в чужбина и ползва опита на най-големите капацитети в тая област. Много, даже има един френски учен, сега в момента не мога да го цитирам. Храненето е в основата на детската хиперактивност. Храненето на майката по време на бременността и след това през кърмата какво получава детето и храненето на самото дете. При много други проблеми храненето е в основата. Аз
ти предлагам за тези неща, сме говорили малко по-кратко. Дай за консервантите пак да кажем и това си го казахме за консервантите от 200 до 290. Да. Има консервантите с тези, които не само в консервираните храни, много по-дълго. Но под консерванти хората да не разбират, че се намират само в консервите. Да, говорихме си, че в замразените продукти, замразени които аз си мислех, че са абсолютно свежи, без продукти, и то това са консервантите, които са нитрити. Нитритите са в местните продукти и те са изключително токсични и канцерогени, защото в организма водят до да пишем най-опасните, не пиши... Това е от 200 до 290. Нека само опасните. Сега опасните. Формалдехид, представи си, с който консервираме труповете в моргите. Да. Той е забранен. Надявам се, че поне в България него не го прилагат. Трябва да погледнем, да се поровим, да видим. 240, уважаеми зрители, е формалдехид. И ти, докато пише забранен, те ще погледна някъде дали няма да го открия. Какво друго, Мария, е забранено? 210 няма, само това е забранено. Но има много други, които са опасни. Опасните искам да пишем. 210 води до детска хиперактивност. 250 е канцероген, обаче все още се спори, минава към подозрителните. Ние докато си спорим и се чудим, някой може и да си замине. Подозрителни. И тук има една огромна група. От 230, подозрителни. Сега, искам тук да спра и да кажа нещо много важно. Говорим за химия, което много малко от етата са естествени, ние ще ги кажем кои са. Когато говорим за химия, нещата стоят така. В една храна има, да речем, 3 ета. Има отцветител, има сгъстител, има желиращ агент, така. Те взаимодействат и в самата храна помежду си. И е непредсказуемо каква химична реакция може да е полезно, взаимодействайки с другото вредно, може да стане нещо още по-вредно. Освен това, влизайки в организма, както ще кажем по-нататък за един особено опасен, който е разрешен в България и не само в България, получава се разпаден продукт, в случая ще кажа кои 3 вида, и от тези метаболити се получава допълнителна токсичност. Това важи за всички ета. Така че Мария, това тук не е окончателното. Ние пишем някакъв канцероген под въпрос, но не се знае с другите ета какво се е случило в продукта и в тялото на човека, в организма. Защото сме ги правили вече, следват киселини, антиоксиданти. Спираме до тук, за да дадем думата на Никола да си яде наградата и продължаваме.